То скалата, какво ми се обяснява постоянно? За втори път вече ми косва моето... Това е моята кариера! Ти какво искаш? Не пия, но който се е бал с мени, ето ме стане. Давай, бе! Давай, бе! Давай, бе! Кажи да вдавам за 3 секунди! Испания. Жулиан Ангел Христов да се е прибирал неколкократно, редовно през тези години? Не мога да кажа нищо, брат. Чакай, бе, Беновска, че ми скара, че сме гаджета утре с тебе, бе. Не дей, стига се държа за мене. Давайте ли ден желая? Нека ви ми байте двамата сутринта рано. Дано е на вас, дайте, дано е на вас, на всичките. Ало, здрасти, работиш ли? Работя, да. Аз почивам. Аз мога да разбера каква е тази мания за тия iPhone и слушам от хората, че се фукат, че си купили най-нови iPhone, ама аз не мога да разбера каква е тази мания за този iPhone. А какъв модел телефон имаш? iPhone имам.